в консилиума, тази вечер, за онези от вас, които гледат повторението, ще бъде заран, ще разгледаме една много, много болезнена тема, на която кой знае защо отделят периферно внимание. А тя продължава да е важна и да тормози обществото. И този път имаме удоволствието да имаме човек, който ще я представлява, познавайки я отвътре. Той е автор на тези две книги, които виждате в момента на вашите екрани. Нашумя с тях и вероятно за 2007 година ще постави рекорд по продажби. Казва се Георги Стоев и за разлика от смелите разузнавачи не се поколеба да дойде в студиото. Добре дошъл, господин Стоев. Добре. Как се чувствате? Нормално. Няма нищо страшно тук, нали? Аз поне не виждам за сега. Защо тези разузнавачи се плашат, така и не разбрах, но няма значение. Прегледах внимателно вашите книги. Аз съм представял откъси от тях на зрителите в течение на предаването Диагноза. Ето ги пред мен. Никъде не видях да пише роман, да пише, че това е художествена литература. В този смисъл искам да ви попитам. Истина ли е това, което разказвате? Да, това е абсолютно истина, не е художествена литература. Това си истината. Документални книги? И документална, да. Защото като че ли стана мода да се пише по темата за така наречената престъпност, за мутри, както ги наричат. И интересно защо журналистите, разследващи журналисти, които ги пишат, вечно по някакъв начин се измъкват. Пишат роман, документален роман. Ясно. Аз тази разследващи журналисти не мога да нарека така, защото те не смеят да минат вечер по тъмна улица. Така ли? Другото, което е книгите, които написаха те, ги преписаха от прокуратурата, взяха някакви разкази от полицаи и твърдят, че са автентични. Аз искам да ги попитаме сега тук пред вас и пред вашите зрители, всичките журналисти. Как са автентични и защо смятате, че това, което сте взели от полицаите и от прокуратурата е истина? Тъй като хората, които там дават показания, се сумат, че лъжат, не искат да влезат в затвора. Има разни журналисти, журналистчета и журналистки, които казват, това е истина в разни такива популярни шоу, казаха. Коя информация, като ви питаха, е най-истинска? Те казват тази, която взехме от прокуратурата и от полицията, не от източници от престъпния свят. Да. Ами, на каква база? Значи там дават, накажем, в една книга, Маджо какво говорил пред следствието? Ами, естествено, че излъгал за стрелбата срещу Севастопол. Няма да каже. Той казва, аз минавах оттам случайно и така нататък и случайно ме раниха. Ами, как може да го приемете това за истина? Така че за тия книги само така ще ги коментирам, по никакъв друг начин. И понеже аз усетих, че вие разказвате от първо лице единствено число като участник в събитията, затова им отделих и внимание. Както забелязахте, ще покажа и на зрителите, вижте, значи колко бележки съм си водил, имайте предвид, че част от тях съм махнал, тук е така. Искам да ви попитам, вие наистина ли бяхте част от онзи свят? То онзи свят го наричате вие и аз нарочно така го речу, защото от вас така дойде смисъл журналистите. Иначе то си е този свят. Това е моя, вашия, както сега тук, това е този свят. Да, наистина бях част от този свят, смисъл от този, който вие наричате онзи. Добре, вие сте човек, който познава лично герой на нашето време от типа на Младен Михалев Маджо, на братята Марина Маджо. Герой, защото казвам, че герой. Аз не го казвам. Не, защото са постоянно в медиите понякога. Да, медиите ги превърнат за герои, така да. Да, познавам ги лично, да, така е. Хората, които основаха или просто ръководиха в групировки с тримофилина. Бяхме заедно, когато го правихме. Само, че те после забравиха, защото се хванаха там с разни генерали и така нататък. И забравихме, че бяхме заедно. Как попаднахте в този свят? Ами много интересно. За първ път ще го разкажа. Сега горе-долу се му казва отказ по половин дума. Бягах в казармата. Ударих си тежко коляното на тренировка. И се надуснах на тъглата ми. Ми това не цапам спорта, винаги го говоря. Това ще кажат, ето от този спорт е тръгнал, така няма значение. Тежък спорт, тежката тренировка. Ударих си силно коляното. Танги. Не. Ударих си силно коляното от борцовите спортове. Ага. И коляното ми стана голямо, колкото главата, така се надува. Отидох в военна болница при един много популярен, случайно тогава не знаех, че е толкова известен и популярен лекар в травматологията, каза се Делчо Запрянов. Тук говоря с имена, защото аз бягам от тия неща. Погледна го така, прегледа го, сложи ми гипсова отливка, която стигаше до края на бедрото ми, така да се каже, и ми изпрати да се върна в казармата. Само, че и не ми даде един ден отпуск домашно. Смисъл, коляното си ми беше ударено в тренировка. Там знаете, що за човек е този? Мисля, ще ви обясня. Там вървим. Знаете, в казармата няма така туалетни такива нормални, това е клекало. С тази гипсова отливка аз съм 6 дена и по никакъв начин не мога да... Да клекате. Да. Това е естествено нужда, не бе, какво се срамуваме. Няма какво се срамуваме, да. Отивам пак при него и той накрая, понеже тогава беше популярна магурата
хората с кожа и дяки да ме горят ланците, аз от спорта бях, обаче не се замешах там, смисъл, ми беше интересно и приятно. Смятах, че моята кариера, смятах, че това се развива спорта, след това като треньор и така нататък. Моите колеги, от които бяха спорта, които вече се бяха появили там, не ми харесаха, смятах и за пропаднали хора. Обаче гледам така двама човека от, с едни големи ланци такива от магурата, които бего познах с едно момче пак така, което нищо му нямаше, чакаше така, влезе и излезе с болничен лист. Вътре в болница? Да, даже колата беше паркирана. А да на мен не, аз съм много зле. А на него видимо нищо му не. Влиза ми казва, ама не мога да издържам, той като парички имаш ли? И оттам вече, понеже нямах, трябваше да се принудя. Това е историята, в смисъл за една контузия и за една казарма. Трябваше да се приведа да се включа към моите колеги, така да се каже, за да имам парички да плащам на доктора. И така му плаща, за да не седя в казармата. Така, даже той после стана много и след това той беше отпуска, пък ако потърсих, попаднах на още някакъв друг. Той пък ми предложи, значи онзи ще ти кажа го праща. Той само ми разписва, защото отпуските, понеже беше голям шеф. Да. Без изобщо да ме преглежда и без изобщо някой да му търси сметка. А другия, понеже му търсиха сметка, ми предложи да ми цепне кожата на ръката с едно браснарско нож, след което да ме зашие. И след седно ми е шил сухожилието. За парието, това е да, тук. Да, това е цепната да, кожата и така, седно имам апарат за сухожилието. Да, за да може да се оправдае пред шефовете си. След което двамата се засекоха, когато, значи този Запрянов и другия, който се казваше Атанасов, се засекоха в кабинета, когато Атанасов ми даваше болнични за това. Този Запрянов каза, щом не е дошъл при мен, не е дал пари на мен, спирам на отпуската. Коя година беше това, извинете? Това е 92-а. След което се наложи да дам пари на двамата поравно, значи двойна сума. Да. И, аз, как, и трябваше вече да премина в групировките, различни, които се създаваха тогава. Е така. А с тях се запознахте покрай спорта, надявам се. Да. Ние се си познаваха просто, аз се дистанцирах от този момент. Вие рисувате в книгите си образите на едни съвсем да не кажа, обикновени момчета. Едни млади хора, които, ако махнем това, че са толкова известни, ако не знаем какво са вършили, да кажем, че срещаме такива по улиците буквално всеки ден. Ма то си е така. Аз заточно за това исках да го направя, за това исках и да направя книгите. За да видя, че това са обикновени хора. Няма нищо страшно. Тия митове, които витават около тях, са пълен фалш, измислица на журналистите. Това ще да ви питам, умишлено ли беше създаден този ореол на страха около техните образи? Умишлено и то така се каже, те използваха свои хора в журналистическия среди да се създаде този ореол, за да може да се превърнат в легенди. Което за мен, трябва да ви кажа, е доста неприятно, но аз го усещах. Ще стигнем и до там, аз ще ви задам конкретни. Вие сте споменали имена вътре в книгите. Ще стигнем до конкретни неща. Не, аз наистина ще ви моля да казвам, защото на практика ще ви задавам въпроси горе-долу по вашите книги. След като сте ги написали и сте ги продали в такива тиражи, то е смешно вече да не говорим на тях. Голям бос ли бяхте, както се казва в групировките, и не сте ли все още? Ами, смятам, че все още се съобразяват с мене. Тъй като никой не си е позволил нещо да предприеме. Нали? Макар че то тези неща се предприемат тайно и с много чакане. Специално моите врагове обичат много да чакат. Този там от корицата, този симпатичен мъж, обича да чака. Благодаря, Михалев. Да. Вие така го и описвате. Да, той обича да чака много. Аз знам, че той ще чака неговия момент. Винаги е чакал и винаги е печелил. Само че искам да му кажа, че аз ще чакам този път. И ще видим кой ще спечели. Живи и здраве. Дали бях голям бос? В смисъл, аз никога не съм се стремял да бъда голям бос, но така да се каже, управлявах големи средства, имах голямо влияние, но главно моята дейност беше, така да се каже, както в Коима в Кръстника консилиери, нещо такова беше моята. Съветвах тези хора, които ги имат. Не, вие така си представяте. Ами то си е така, то си е така. Вас ви викат интересни личности, някои от които твърде замесени в бизнеса и политиката. Да, така е. Случайно стана, ама. Добре, защо, хайде, на вас явно не ви е много приятно да ви питам за спорта, но защо говорят за борци? Аз познавам от всичките ви герои, като личности от спорта, Рахмат Сукра. Единствен. Познавам, защото съм бил спортен журналист. Да, знам. Познавам го съвсем бегло, аз съм убеден, че това ще помни името ми. Защо от този спорт тръгнаха изключително тези хора в групировка? Нормално е. Значи, това беше спорта, в който хората така бяха най-близки, най-обединени. Въпреки, че борбата е индивидуален спорт. Да. За разлика от... На това съм го отдавал аз, може би. Но, боя. Не. Нормално е, искам да кажа, да се получи групировка от... някой не е индивидуален спорт, от някой групов.
Да. Обаче борците бяха много задружни от самото начало, още смисъл в общежитие. В така... Може да се мразех помежду си, но винаги се защитаваха от другите заедно. Някакво такова, може би защото бяха фаворизирани от онзи режим. Да, беше народен спорт. Да. И така се събраха и така презираха другите спортове. Понеже това фаворизиране ги караше да презират другите спортове. И така се чувстват на други и така се обединяваха. В смисъл, знаете, те бяха началници в футбола, да кажем. Полицията бяха началници в футбола. И нормално е да презират другите и нормално е да така тази после тяхна организираност вътре, да се считават срещу всички и срещу всеки, се прехвърли на улицата. А после е в големите холи. Аз познавам един от треньорите, не знам вие дали, не може да не сте го чували, Огнян Макарев. Ами да, слуга на Маджо. Така ли е, не знаех, че е станал, но един доста интелигентен човек. Доста интелигентен човек, но какъв избор му става човека, след като се разпадна спорта, какво му става, след да стане слуга на Маджо? Не знаех, че и той е там. Тъжно ми е. Беше слуга в Славия, в спортния клуб. Да. Кондиционен тренер. Това беше за известно време тренер на националния отбор, говоря 88-ма година. Не, и аз го помня тогава. Да. Добре, беше тогава свестен. Но ме впечатли това, че беше доста по-интелигентен от тренерите в футбола, например. Ми той и сега си интелигентен, аз като казвам слуга, не искам да го обида. Обаче смисъл такъв, че приема да работи за човек като Маджо, който някога за него е бил трепка. Сега приема да работи за него. В такъв смисъл, но такъв е живота, така се мени. Да, никой не знае какво ще му се случи. Да, някога, примерно, може да го прати в 10-та глуха, а пък сега трябва да търпи рогатните му. Може би за мен най-важният въпрос, не знам за вас как е. На практика, кой създаде тези три буквени групировки? Ами, така се каже, те се самосъздадоха. Но все пак им удариха едно силно рамо. Държавна сигурност, на практика, държавна сигурност им удари силно рамо, финансира ги. Организира ги. Значи финансира ги. Финансира ги, значи говорим за пари, пари, които с които да започнат. Държавна сигурност им даваше пари, по какъв начин? Пише така, директно, в смисъл пари като кеш. На ръка. Да, директно, то държавна сигурност по друг начин е дала се на ръка. Е, да, да знам, говори се за изнесени пари в банкови сметки, говори се, че Боян Радев с кунг-фу връчите ги е носил. Възможно ли да ги е носил, аз това не съм го видял, аз съм виждал превози тук как са се прекарвали пари. Да кажем от София до Варна и така нататък. Някой, на който се дава възможност да пренесе и какви си пари, пък оттам дали ги е взимал Боян Радев и някой друг, не съм виждал, но да, и затова се даваше за награда, примерно ти давате една чисто нова кола и така нататък. О, значи не е малко. Да, но говорим не за куфърче, за сакове големи. Добре, ама вие като казвате държавна сигурност, заставате отговорно за това, защото много от нашите зрители, като им говоря аз, например, за тези неща, не вярват. Мятам, че това е конспиративна теория. Да. Не случайно ви го задават. Да, заставам отговорно, разбира се, за това, защото това са кадри, бившите кадри на държавна сигурност, които тогава си бяха и настоящи. Да, началото. Да, така че съвсем нормално да... То, вижте, то няма и друга логика да беше. Списът тези хора, които не вярват, аз ще им го обясна. А каква логика е момчета, които имат една гимназия или един ВИФ, да могат да се организират сами и да направят това нещо, до което стигнаха? Няма логика там да се направи това нещо без помощта на държавна сигурност или на полицията. Няма по какъв начин опитни кадри от полицията. Аз ви го казвам, защото съм бил там и знам, да. Как сам можеш да го направиш. Ти стигаш до някаква стена, в която не можеш да разбиеш с главата си. Трябва държавна сигурност да ти разбие. Като по това по търваме смисъл тя и при това действаше по престъпен начин, просто по този начин вече в новите времена трябваше да пусне хора напред, които да действат смерт с нея. Това е много важно. Все пак държавна сигурност при това сме чували, аз не съм виждал, но съм чул, че организираше убийствата, но след това трябваше да наеме хора и да ги обучи, които те да поръчват и да организират. Ще ви кажа защо. Откъде идват тия приоми, да кажем, когато се поръчва убийство, да кажем, когато Маджо поръчва убийство, да пише, да изгаря и след това са приомите на държавна сигурност. Откъде идва този прием, когато се поръчва убийство, поръчителя да не иска да знае кой е извършителя. Нормално е и да иска да знае какво се е случило там на мястото на своето престъпление. Това са пак приемите на държавна сигурност. Ако хванат да те разпитват някъде, това са разузнавачи. Ако хванат да те разпитват, ти наистина не знаеш кой. Служител на детектор, ти наистина не знаеш кой е. Да. И на детектор на лъжата, да вържат пак ти наистина не знаеш, защото не си се интересувал. Добре, молбата ми е, уважаемите колеги, нека пуснат кадър номер едно. Искам да го видите. Ето вижте, Красимир Райдовски, офицер от Първо главно управление на държавна сигурност, той твърди, значи въпросителният знак за главието въобще не е верен, защото той вътре в текста си твърди директно, че Любен Гоцев е създал групировките. Как ще коментирате това? Митология ли? Не е митология, обаче той казва директно Любен Гоцев. Аз знам, че Любен Гоцев беше наемник на Андрей Луканов. В смисъл, той ги създаде по, така да се каже, по нареждане на Андрей Луканов. Да. Така че той беше негов работник. В такъв смисъл.
Вече после се усъвършенства и продължи да ги развива. Но за създаване, аз не бих го приел като създател, а като наемен работник по това време, който на Андрей Луканов. Изпълнявал нареждания. Да. И понеже имал пък има и предложения. Има и умения, разполага. Да. Добре, може и да се каже, че тези хора, които първоначално е задействал, са били агенти. Не, тези хора, които първоначално е задействал, не са били агенти. Това са обикновените борци, които той вербува. По какъв начин? Ето, щом ги е вербувал, значи са били агенти. Не, той вече не е имал нужда от агенти. По това време нямаше нужда от агенти. Той ги е вербувал. Той имаше нужда от хора от зверове, които да плащат улицата. Това е. Време една легенда, че на Магурата всички, които са търгували с валута, с злато и прочие, са били агенти на държавна сигурност. Вие как смятате? Не, аз смятам, че те бяха обикновени доносници на полицията. На милицията тогава. На криминалната. Милиция. Да, на криминалната милиция. Прекалено дребни бяха за държавна сигурност, занимава с тях. Добре, може би не се изразявам правилно с терминологията, но имайте предвид и нещо друго, което го знам от офицери. Агентите на криминалната милиция са използвани и за шесто управление, ползвани са, когато е трябвало и за второ. Значи там няма празно. Аз знам един синдикален лидер, който е правил доноси по линия на криминалната милиция, а по негови доноси са разработали хора по шесто. Да, Господ. Сега ще ви спомена няколко имена. Не ги споменавам случайно. Значи имам информация отвътре. Не ползвам Григор Лилов, не ползвам на Бойко Борисов досието и прочее. Тези имена ги знам преди да излезат те. За тях се твърди, че са били хората, пред които братята Маринови Маргините и Младен Михалев Маджо са треперили. По времето, когато централата на трибукваната групировка СИК е била в орбита. Чавдар Чернев, Димо Кръстинов, Димитър Събев, Виктор Вълков, Ивайло Трифонов по-малко. Вярно ли е това? Вярно, да. Така е. Така е. Смисъл, Михалев нееднократно е казвал, че трябва да се съобразява с тези хора и че той е само тяхното момченце. Казвали са ми унизителни неща. Когато се напивал този Димитър Събев, много пиел и пиел водка, и като се напивал, понякога ги карал да пълзат. Аз не съм присъствал на това нещо, защото мен се прецени, че няма да пълза. Да, вероятно. Това са обхванали него, защото знае, че той ще пълзи. Добре. Чавдар Чернев е бил шеф на Софийско градско управление. След това по линията на второ главно управление е отговарял за София и така нататък. Да, да. Във всяка друга държава, уважаеми зрители, сега го говоря пред вас, но ще запитам госта ми. Смятате ли, че във всяка друга нормална държава такъв човек, след като се знаят тези данни, след като има специални служби и те не може да не знаят всичко това, биха ги оставили тези хора на свобода да действат? И след като се знае едва ли, иначе навсякъде знам, че има, че полицаите действат по всяката. Но когато се разбере вече, няма. Да не дава Господ, нали? Да. А тези продължават и въртъци са бизнесмен. Той Чернев, даже малко правил човек, който скарваше групировките. В смисъл, караше един за друг хората да носничат пред него, нарежеше един така. Той работеше на принцип раздали воде. Интригант. Да. И вие в книгите си посочвате, не с неговото име, но посочвате подобни неща вътре в самите... Те се наследиха от него, така да се каже. Така ли? Да. Той наслади този дух. Аз така бих оправил, да, че той го наслади. Смисъл, да кажем, тогава трима човека вършиха някакъв грабеж по негова поръчка и някой от тях отиваше и пропяваше по негово нареждане. Другите ги задържаха, той ги освобождаваше. И за да покаже колко е велик, да. Да, добър. И те му служат вече, предполагам. Да, безпрекословно. Ако може, послете и втория кадър, уважаеми колеги. Нашия гост века коментира и това, което пък Цвятко Цветков също, който се оплаши да даде в студиото, твърди, че сериозно поручково убийство не може да бъде извършено без сътрудничеството с милицията. Аз не я наричам полиция, извинявайте, милиция, защото тя обслужва още 1000 души, не служи на града. Не може да не ме разсмее за пореден път малкия Ленин. Малкия Ленин ли го нарича? Не може да не ме разсмее, защото спомням си преди време, понеже следа неговите изяви така с голям интерес, понеже не мога да ги нареча освен инфантилни по друг начин. Преди време го чух да казва за Иван Тодоров, доктора, когато го взривиха в Мерцедеса на Цариградско шосе, остана жив, че от така средната ръка бизнесмени. След което се появи, след като го бих, вече говореше, че съм пак за Цвятко Цветков. Да. И започна да говори, че от най-големи тари. Значи той е човек, който е толкова дезориентиран, че изобщо не знае кой е, или поне така ми се струва, че явно може и да му удобно така да се държи по този начин. Но като гледам как така наивно обяснявам, ми се струва, че е много дезориентиран. Какво значи без помощта на полицията? Той като главен секретар с негово участие свърши ли се сериозни убийства? Защото тогава имаше убийства. Този значи, въпрос ако, си, да? Ако го твърди това, значи той знае, че по негово време като главен секретар с негово
направлени по негови колеги, са се случвали убийства. А не можем ли да кажем, че дори по негово нареждане? Не го знае. Ако щом твърди така, значи аз го питам, така ли е? В смисъл, той поръчва ли убийства, че твърди за другите? Или може би до неговото време не са се поръчвали убийства, след неговото вече другите началници са започвали да поръчват убийства. Значи това са абсолютни глупости. Значи тези убийства не се правят с полицаи. Полицаите правят някакви съвсем древни неща. Някакви. Вадят снимки от компютъра. Така наречите BDS-и. Какво ще рече? Ми базата, тези биографичните данни, които са приемат вас, ви снимат, да кажем, ето сега вие сте задържан по някакъв начин. Не, не сте задържан. Вашите данни са вкарани в този техния компютър. Там пише коя е жена ви. Пише кои са децата ви, всичко. Пише къде живеете. Брат ни съди. Точно така. Да кажем сега, че... да кажем сега, че аз искам да ви убия вас. Да. Няма как да ви намеря. В момента вие сте напуснал телевизията, ще ви чакам тук на хола. Да. И ще пратя хора да ви чакат на хола. Значи тези услужливи хора срещу 500 лева вадят вашата снимка или снимката на жена ви, номера на колата на жена ви, номера на вашата кола и така нататък, или номера на вашите деца. И аз оттам прямо проследявам, да кажем, стоя пред дома на децата ви, ако ви беше ходите там и така нататък. И така се случва. Срещу 500 лева вършат тази услуга. Ето така помагат полицаите. Съпросте го, ако това иска да каже, че те за 500 лева продават информация. Господин Стоев, ама това, което казвате е ужасно. Защото излезе, живота на един човек струва 500 лева като информация и колкото струва след това. Аз съм го виждал лично там как се вадат тези данни. И на което приело пише баща еди кой си, брат еди кой си, еди кой си живее тук, еди кой си живее там. И тези данни могат да преминат в ръцете на който и да е било. Мисля, ако човек е корумпиран вътре, който ги вади от компютъра. Този компютър може да се влезе всеки дребен служител. Боже Господи. Добре. Знаем, аз поне знам, толкова знам. За три буквени групировки. СИК, ВИС и ТИМ. О, ТИМ аз се не оправдам. Веднага я махам като групировка, смисъл. Тя е трибуквана, но като групировка силова я дистанцирам моментално. Не е работила като силова групировка. Като силова групировка не. В смисъл, ама тя си заработи. Знам хора, които са били пардашени от тях. Ами били предашени от тех, може би от техно обкръжение представящо се за тях. Не защитавам ТИМ в никакъв случай. Да. Знам ТИМ с какви пари започна, с военно контрразузнаване. Да, точно така. Значи те са альтернатива на Любен Гоцев. Да. Който те не се и обичат. Да, не се. Нормално е. Едните са военно контрразузнаване, другото са държавна сигурност. Да. Съвсем нормално е не се обичат. Става въпрос, че те са хора, които самите не са искали да се вкарат в това. Не е имало и нужда. Да. Значи те започнаха с така, заместиха починалия Данчо Марков във Варна, който го взриха с Йоро, той беше човек на СИК, като се прибираше в дома си. Те го заместиха, обаче по много, така да се каже, хитър начин. Вместо охранителни фирми и рекетирски истории направиха СОТ във Варна. А Варна не е труден град за охраняване с СОТ. Това са, разстоянията не са големи. Да. И така да се каже, успяха по един легален начин да направят, да сменят охранителните фирми. И не знам да са ракетирани и натискани някого. Ако са имали по някое време нужда от така по-силови структури, са възможно са ги създали така отстрани около тях. Но определено самите им лидери никога не са търсили някаква конфронтация с някой или така нататък. Те винаги са се пазили. Ага. Значи през 2004 година, когато се преместиха в София и направиха армеец със страхователна компания и се вкараха в... купиха по-точно и се вкараха в автомобилното застраховане, започнаха да се пазят. Поръчаха си три бронирани коли, три бронирани джипа и започнаха да се пазят сериозно, но не да атакуват. Защото знаеха, че се намесят срещу СИК в автомобилното застраховане. Аз ще ви кажа за случай, май че същата година, може да ви греша, може да и 2005-та. Разказвам ми го е лично потърпевшия, собственик на телевизия, който освен това има и кабелно разпространение на телевизионен сигнал и се опитал да навлезе във Варна и е пардашен от тях. Ами, възможно е не са. Аз ви казвам сега, когато това, което аз знам. Да, добре, оставете ги. Приемаме, че те не са точно силова групировка, съгласен съм. Някои казват, че на всичкото отгоре, дори работели. Работели добре. Да, работят сериозно. Да, работели това, сериозно. Казвам. Но защо две групировки тогава, силови СИК и ВИС? Какво означава СИК и какво ВИС? Повечето хора не знаят. Разтълкувайте ме. Какво означава ВИС? Смисъл в прекия смисъл? Да. Разтълкувайте. Васил Илиев и СИЕ, така започна. Така ли са? Да. А другото е Security Insurance Company. Така беше направено, като... И добре, защо ги разделиха? Това са хора, които са от... Те вече се бяха разделили. Не ги разделиха. В смисъл, що ги разделиха? Защото Васил Илиев работеше по-скоро с полицията. Докато Маджо работеше с държавна сигурност. И там се получи едно конфронтиране между полицията, която вече беше доста силна. В смисъл, започна да укрепва. И държавна сигурност, която трябваше да отпадне. Да. И така, в смисъл, така се разделиха.
най-общо казвам. Кой определи според вас кои да са шефовете? Защото все пак имаше най-малкото формални шефове, да не се лъжа. Вие ги описвате в книгите си. Има един Младен Михалев. Така, има смисъл... братя Маринови. Да. Има Баймиле, известния Бог да го прости. Венци Стефанов все още е жив. Не го знам колко е шеф, но... Венци Стефанов не е никакъв шеф. В смисъл, той е... от тези, които се присламчваха към борците, защото така беше удобно. Удобно. Да. Доколкото знам, Тома Славчич един път в екран му го каза, че вика, той тебе промените те завариха продавач на бензин на бензиностанция. Да. Това не... е голът ист. Той беше хората, които беха агенти на държава си. Да. Нормално е. Кой определи босовете? Кой решаваше тези неща? Търсех удобни хора. В смисъл такъв, значи, да кажем, аз имах качествата да бъда, да кажем, на местото на Михалев. Да. Без така да се прави, без да се взима сериозно. Обаче аз не мога да се подмазвам, не мога да... Значи, те се самоопределиха. Хората, които умееха, ще ви кажа колко много така ще го обясня и на зрителите. Значи, те търсеха хора, така наречените мишоци. Мишоците са тези, които, като им кажеш, примерно, ето ти тези 5 милиона, обаче утре ги върни. Защото на мен, ако ми ги дадат, аз нямаше никога ги върна. Ще да избягам някъде с тях и готово. Докато примерно Михалев още ги връща веднага, да кажем. Да. Както и Василев, за какво беше на удобен съд? Той също не искаше да връща пари. И така. Търсеха хора удобни, които, да кажем, Пепи Амигос, защото вие тук не го... Той също е... Ваш герой, да. Каква трябва Пепи Амигос, да... който беше съдружник на доктора и собствената да. Финансова къща Амигос. Да. И него как го определиха? Половец от Силистра. Завършил ВИФ, изключително прост и тъп. Изведнъж в един момент го пред, той става милионер за няколко дена. Започва оперия с парите на Орион и така нататък. Значи парите на всичките държавни и тогава мъже са при него в неговата финансова къща. Как го пред? Защото като му кажат Петър Чела, тук и върни всичко, той ще дойде ще го върне. Никой няма да се тя забегне по някой острови, както ще направя аз да кажем. Да. Ето така се определиха. Търсиха удобни хора. Послушни. Плюс това ще ви кажа и нещо друго. В смисъл, аз в моите книги, понеже имам и други книги, които ня... Сик, да. ВИС, ВИС 2 и така нататък, описвам как точно става. Първата ми книга се казва ВИС, между другото. В нея как стават нещата? Имаше една така, когато пътувахме по чужбина, с нас пътуваха ни хора, които наричахме куфарите. Това е хората от държавна сигурност, които пазаха да ни избягаме някъде. Говорите като състезатели. Да. Да. И оттам да, вече да. Те вербуваха, да кажем, хора като Маджо, защото те тогава ми се слугуваха, пренасиха им багажа, тези хора търгуваха с, да кажем, като пътувахме и... те носеха 20 екипа, които ще продадат, да кажем, в бившия Съветски съюз. Тогава върнаха. За състезателите или за държавната сигурност, офицерите? За офицера, който идва да те пази. И нормално е той да го разпръсне през целия багаж. В смисъл на мен, на Маджо, на Еди, кой си и така нататък. Да. За да го пренесе сам той. И този, който му помагаше, примерно тогава, да кажем, да го пренесе, после става бос. Тия неща не се забравят на тях. Те са благодарни. Но вие казахте и още нещо, което хората сега сигурно ще разберат и ще им го разтълкуват. Те твърдят, че са работили за България. А вие изведнъж разкрихте как са работили. Те са били най-обикновени куфарни търговци, уважаеми зрители. Да, затова викаме куфарите. Така сте ги наречили. Истина. Да, но куфарите, защото бяха куфарни търговци, сега тук да определя. Куфарите, защото ние носехме спортни сакове, а те идваха с куфарчета, с околни куфари. Да. Но иначе наистина бяха куфарни търговци. Разпиляха в някоя стая на хотела всичко, което носех и го продаваха. Точно куфарни търговци си бяха. Няма да се хваля. Затова му уволниха 88 година от Вестник футбол, защото го написах в едно издание то на руски език. Аз съм го виждал. То се върна тук и там твърдеше за това, че с националния отбор по футбол пътуват туристи от ЦК на БКП от държавна си. Това е голата истина. Факт. Тоест, и... мита, че Маджо е най-интелигентният от всичките. Не, ми, това е така. Така ли? Наистина, най-интелигентният. Да. Все пак, ето тук се връщаме на това, че... Значи освен, нямате че е такава крайна... Нямам обективен сте. Обективен. Значи абсолютно обективен съм, да. Що е изключително интелигентен. Да. Ако говорим, примерно, ако ги съпоставим с Маргините, да. За съжаление, аз казвам съжаление, защото аз смятам, че Маргините трябваше да управляват вместо него, тъй като те са, да кажем, говоря за големия Маргин директно, тъй като той е селски простоват мъж, който е по-принципен и по-справедлив. Все пак има някакъв морал път. Има някакъв селски морал в него. Да. И смятам, че той трябваше да управлява, за да бъде мирно и тихо. В него няма параноя. Аз изобщо не... Виждате, че съм го написал из него всичките общи, които извърши и така натък. Изобщо не го защитавам, защото по ново време излезе, че маргините са невербувани да унизам Маджо и нещо такова. Някакви такива теории. Няма такова нещо. Значи говорим за това, че понеже съвсем откровено казвам с риск да му опрекне кой ли не, че според мен тази улицата и самите групировки трябваше да ги управлява големия Мариен, за да бъде нещо така по-спокойно. Понеже той не е параноик, Маджо е параноик и той убива от параноа, поръчва убийство от параноа. Но за съжаление, Маджо е три пъти по-интелигентен от него.
И той успя да ги изиграе, това е. Бившите си партньори. Ама това, което казвате, е много страшно, защото да убивате от параноя. Много е страшно. Да, това е... И точно затова нещата стигна и тук, защото един параноик управлява България. Управлява престъпността, управлява политиците, управлява вътрешния министър, управлява съдебната система, както видяхме. Не мога да го питат къде живее, той не иска да отговори. На вас не ви изглежда толкова смешно и всичките зрители да ги питам и аз и тях. Като, защо не се ядосат, защо не оградят съда, защо не направят нещо като... Да, когато дойде някой друг. Това е направо уникално, което се случи. Пристига в съда с огромно закъснение, влизат бронените коли вътре в сградата на съда, затварят му вратите, отцепват му района, спират трамвайте и на всичкото отгоре не казва къде живее, казва, че живее в Европа. Е, сега, ако вие и аз отидем там, и кажем, каже, и тази съдийка искам да я попитам и нея, тя защо не удари по масата и да загрие заседанието и така, няма в нея никакво достоинство. Ако ще да уволнат след това и да го повика да го приемат, да го доведат принудителен начин. Но господин Стоев, тя затова е там, защото няма достоинство, повярвайте ми. Вие затова сте тук, защото го имате. Иначе щяхте да сте с тях. Това е голата истина. Преди две години в едно друго... Това вече прехвали граници, това се смаджува в съда. Да, да. Преди две години в едно друго предаване мое в друга телевизия, моят приятел Янко Янков още тогава каза, мисля, че е негово, не знам дали е, че МВР означава Маджо вика Румен. Първи го каза, поне аз публично го чух от това, от него. Но... Да, да, Маджо после го промени. Смени абревиатурата в едно интервю. Направи го на МВБ. Според мен искаше да каже, че вика Бойко. Бойко. Да. До Бойко ще стигне в живота и здраве, но и под други герои, които са вътре във вашата книга. Аз не вада нищо, което да е извън нея. Извън двата тома, които са пред мен. Да. Но има сега няколко герои, които аз вада извън. Не присъстват във вашата книга и ми е любопитно вие да кажете, ако искате, не ви задължавам. Да. Как ще коментирате присъствието на братя Попови, синовете на Димитър Попов? Ми, никак смисъл, като глуповати хора, които се вързаха на въдицата на Маджо и му задлъжняха. Така. Така ли? Да. А бащата, нали знаете откъде е почнал? Ми, знам. От Георги Димитров още. Знам. Да. Да. От национализирането на застрахователите. Чудо му се и да го питам, ако случайно ни гледа, дали не се умори. Той е на 80 и колко? 5. Да. Защо продължава? Даже знам, че се опитва някакви ракетьорски истории, обажда се на тоя моня за някакви пари и така. На тази възраст. На тази възраст. Чудо се как не се умори от тия неща. Баща и син Лялеви. Ми... Траян и Георги. Да. Единият професор, при който мисля, че Маджо е получил диплома. Да, не го познавам. Не го познавам Георги. Да, той е адвоката на СИК. Да, да. Ми как, не би го правил като абсолютен измекяр, такъв подлога. И затова си присъства на 100 места? Ами присъства заради баща си. Така ли? Така, смисъл заради баща си, като услуга и така нататък. Нищо особено смисъл. Обикновен измекяр, аз така го наричам. А покойния Никола Дамянов, който скоро си отиде, значи като ми каже някой за покойниците или добро или нищо, нека ми цитира думите на нашия Господ Исус Христос, няма такова нещо. Аз не казвам, че прокарах тенденция, просто аз коментирах, че според мен той получи инфаркт, когато трябваше. Да, и според мен точно на време. На време, дали? И аз така и четох след това, не знам дали е истина, че Любен Гоцев също е коментирал с малко страх, че останал само той. Аз веднага ще определя как, ако сравните интервюто на Маджо след съда в същия вестник и след това на Любен Гоцев, ще видите колко си приличат, как един е наследил другия. Значи говорят абсолютно едни и същи неща. Ако хванете моите първи книги, които са от преди една година, ВИС и ВИС 2, ще видите дали аз наистина познавам Любен Гоцев и Маджо, защото там съм ги пресъздал точно както говорят в интервюто. Значи, те... Аз съжалявам, че не ги че може да го цитираме, да видите точно за какво става въпрос. Да, Любен Гоцев. Цитирайте го! Аз съм го определил точно по как обяснява, че е пенсионер, че си помага на пенсията. Да. В този типичен си стил. Маджо съм го обяснил как говори, че когато знамето се дигало, когато той е за България и такива неща, досадни, в смисъл, те са досадни вече за мен. Искам друго да кажа относно тия интервюта, че двамата ги дадоха по един много подходящ начин. В смисъл, трябваше да измият срама, смисъл от всичкото, което се хвали върху тях. И след това да се махнат. Аз съм сигурен, че Маджо след това интервю, което даде повече, няма да се появи никой. И съм сигурен, че Любен Гоцев, че няма никога да се появи повече. Но трябваше да дадете едно последно интервю. Ако отчетохте това на Любен Гоцев, то беше много преднамерено. Самата журналистка го пита от самото начало. Виждате се без охрана, без кола. Иска да покаже, че е спокоен. След което той казва, чух всякакви слухове за мен, че съм заминал за Америка. Значи, когато е дал интервюто, не е сигурно, че не е отговорил от Америка и не е говорил по телефон, защото в вестника, в който го даде, той е, всички знаем, че има прекрасни позиции, че може да даде. Да, така че да. Номера на тези две интервюта, защото те бяха в два броя, двете и на Маджо и на Любен Гоцев, беше те да покажат, че не им пука от нищо, че не се страхуват, че продължават
Но всъщност няма да се появят никога повече според мен. Това е лично мое мнение и съм сигурен в това. Добре, що за държави са онези, които пък ги приемат? Нали, говорим за демокрация, знам при положение, говорим за справедливост, че... говорим за право в ред и там. Нормално, в смисъл Любен Гоцев още 60-те години заминава за тази държава, която го приема и сега. Да. Нормално да установи от там позиция. Говорим за съветските американски щати, да? Добре. Така че нормално е да уреди от там пристанище и на Маджо и така нататък. Но Баджо не е в Швейцария, според вас, така? В Швейцария? Това са буфове, са всички знаят. Легенди, които използват удобни за... журналисти да ги прокарват тук. Добре, айде конкретно сега ще ви попитам. На страница 84-та от първия том на книгата си БГ Кръстика, истинската история на Маджо, вие говорите за това, че Иван Костов получава един подарък Rolex. На страница 86-та говорите за това, че Славчо Христов, известен в махлата си като Славчо жената, да, формално си така узнах, казва, че е купил къща на Иван Костов в Парагвай. Това е истина. Сега аз не мога да го проверя дали е истина. Обаче това казва ли тях? Да, казва го е. Мисъл, казва го пред мене. Аз не мога да видя дали е така. Може да ми се е похвалил, но това за часовника съм сигурен така, защото съм говорил и с доктора и доктора преди това се хваляше, покойния Иван Туров доктора. Казва, аз му подарих часовник. На Иван Костов. Да, Славчо после, като казах на Славчо, викам, той ме подарил часовник, казвам, той ме подарил часовник, той каза, ами, той го подари, но през мене и после се оказа, че е менте. Да, тук вие го описвате точно това, че значи, възмутен казва това. Значи няма начин да не е истина, при положение, че от две места го чувам, в смисъл доктора се хвали, Славчо го потвърждава. Вие тук представяте Славчо Христов като човек, който първо много добре познавате, второто нещо като един уникален страхливец. Ма нека дойде да кажа, че не се познаваме добре, че не е така. Третото нещо като една пинтия. Така е. Добре, що за човек е този, който, когото Иван Костов избра за свой банкер? Аз ще ви го обясня как знам как се получи, как стана техното запознанство. В книгата ми имаме герой Крейзи Стоканьов. Да, да, не го бях хвалител. Да. Значи той ми го е разказал, нямаше сметка да му лъжи по това време. Това е... Още преди да се превърне в банкер, ми разказваше случая. Значи, първо Иван Костов, понеже нали, Олим предлагаше ресторанта на Иван Костов, да. Славчо Христов предлагаше вегетарианско меню. Иван Костов беше от това тук, между другото в книгата не съм го написал. Не, няма го това. Да. Е, сега се сещам, че съм го изпуснал. Аз знам кога стана вегетарианец, като закъса с това. Както и да е. Почва да ходи на обяди там. Тогава е шеф на Софийското СДС. Значи, Славчо е дълновиден, вижда в него, че има хляб. Имат една малка мръсна тайна, че Костов плаща с пари на централата, на СДС, а пък Славчо му пише по-висока фактура. И Костов е техната... прибира разлика. Това е разликата, става просто за около 60 лева всеки път. Да. Това е техната тайничка. Този същия Стоканов ми разказва, че Славчо е казал по което и време да пристигне Костов, да му се обадят където и да се намири да го извикат. След като сяда на маса, като надалечно от тази на Костов, за да не пречи и наблюдава, и разпределя сервитьорите, за да не стане някаква неуредица и нещо такова. След което се измъква до вратата, взима сакото на или балтона на Иван Костов, подава му го и тогава вече Иван Костов се обръща и му казва: о, Славе, здрасти. И след като си тръгва и не му казва и чао. Смисъл, здрасти, и за чао и за здрасти. Уникален градоман, това е верно. Да, Славе, здрасти, и това така, след което започва да се появява Елена Костова. Тя обаче няма нужда от такива малки мръсни тайни. Тя просто не си плаща с приятелките и с дъщерите си. След което вече стига до една услуга, която Славчо извършва. Славчо по това време си купува от Венци Стефанов на S-класа, сребърна S-класа. Това е Мерцедес. Да, Мерцедес S-класа, сребърна. Дизел, че естествено, защото той не обича... Вие го описвате това тук. Да, пего. И се разбират да закара до Аксиноград дъщерите на Иван Костов така с Дизел. Да. И оттам вече започва приятелството им. След което Елена Костова казва на Славчо, искаш ли да следеш със съдружие с една от дъщерите ми да направи някаква лотарика? Аз ще говоря с мъжа ми. И оттам вече затръгва от тази дребна лотарика някаква. Оттам тръгва тяхно запознанство. Фактически Славчо е по-близък с Елена, която го представя на Костов и така да се каже, го приема по такъв начин. Никога не са били приятели, наобразно да, казано. Самия Славчо няма приятели. Никога не са били, Костов винаги го е презирал. И така. Но Славчо беше на сватбата на въпросата, дъщеря, ако не се лъжи. Не, ми, няма начин, все пак Елена го е поканила. Те са близки. Стефан Софиянски, по най-рефе, на едно място казвате, че трябва да дават на Стефан Софиянски и слугите му. Така се изразявате. Да, да. И той ли е част от тази... Ми, какво да ви кажа? Смисъл... сега знаете на Грубен каква голяма борса има. За коли. Така. Тази цялата голяма борса. При години аз с един покойник, Момчил Бенев, самозриви се на Беловодски път, отидохме при Софиянския в общината и заведе един негов приятел, с който играеха заедно в футбол.
И ние се бяхме сетили за тази, тогава беше празно пространство там. Нямаше борса, нямаше нищо. Сетихме се, че е по-удобно от Солния пазар, като беше борсата. Ако ние искахме да хванеме да оградиме, както е сега оградена, значи говорим за 96-та година. Пресен глед. Да. Отидохме при него, той ни прие много радушно и ни попита, вика, казва, вие с кои работите? Защото аз съм... Ние тогава вече пехме към СИК, преди това. Защото аз имам отношение с момчетата от ВИС. Ни каме, ние сме към СИК, ама това пречи. Той каза, не че пречи, и поговорихме малко така, на излизане вече, когато отваряше вратата, отвънка имаше хора, на висок глас каза, вижте, аз ще погледна вашата идея, но все пак ще приема офертата, която е най-добра за общината, това оказа на висок глас. Зато други оферти нямаше. Следващата седмица даде тези паркинги на ВИС. И до ден днешето, виждате, сега ония ден имаше в един вестник, че са приватизирани там за 75 милиона за една сделка. Ето, това е наследството, което Софиянски остави на тия хора, по моя идея, така се каже. Той ви дължи ви авторско право. Да, авторско право за това, че ги подари на ВИС тогава. Да. Ама той Софиянски беше свързан много близко с един друг герой, който вие майче не засягате, поне в тези книги. Той се казва Слави Бинев. Бяха близки приятели. Много близки, да. Тогава, кръчмата при кмета. Тогава, не само това, тогава потръгна и бизнеса на Слави Бинев. Да. Той беше поизпаднал доста, с появата на Софиянски потръгна. Аз мисля, че това е и мотива на Слави Бинев да се кандидатира, това, че сегашният кмет Бойко Борисов мога от него, отнемал бирфестовете и тия всичките неща, които правеше. Слави Бинев се разполагаше пред Народния театър. И то, примерно, по доста по-дълго време, отколкото се полага закона за тези. Да, за това става дума. Така че е нормално да намрази Бойко, с който преди нямаха никакви неразумения. Бойко Борисов е герой на вашите книги. Да. Вие го представяте като всичко друго, ама не и мъжкар. Аз не мога да го предава като мъжкар, след като не е такъв. Веднага казвам какъв е той. Понеже хората казват, той е мутра. Той не е мутра. Той е псевдомутра. По това време го наричахме наяди се и постригали се ги наричахме такива като него. Така, това беше той. Хората, които се въртяха около мутрите, това беше той. Човек винаги избягваше конфронтации и такива неща. Ако хората, които казват, той е мутра, и не е лошо, че е мутра, значи нека да изберат Слави Бинев тогава. Защото той е истинска мутра, той е от създателите. Да. Ако харесват мутри, Слави Бинев е истинска мутра. Защото казват, Бойко е мутра, ама поне има връзки, аз сега ги слушам послед. Поне има връзки с престъпния свят, че може да туши разни проблеми и така нататък. Което е много страшно това, че си го мислят. Но ако търсят мутрата, Слави Бинев е мутрата. Аз не агитирам, защото не гласувам за никой, и двамата са ми абсолютно неприятни. Да. И двамата. Ето виждате, герои са на двете книги, на всичките ми книги, двамата, и ги описвам по ужасен начин. Обаче, ако истинска мутра, ако им трябва, то е Слави Бинев. Не Бойко. Бойко беше псевдомутра. Вие тук пишете как в втората книга Маргина Бойко и другите, това е на курицата, могат да го да покажат отново нашите зрители. На 75-та страница разказвате как Маргина и Димата Руснака са го пребили. Бяха го понабили сериозно. Аз доколкото знам не съм ги виждал, но специално за Маргините съм чувал, че са дребни на ръст момчета. Да, дребни. Онзи е... дребни, но сърцати, а Димата беше известен бяч. А този е обикновен страхливец, язва да го пърнашат така. Ми, каратист, така да кажа. Смисъл, те каратисти си бяха такива. Хубаво да има на Слави Бинев треньора сега твърди, че бил страхливец. Ето ви ще казва същото като мене. Да. Аз това казвам, че по принцип на треньора на Слави Бинев му казвам, че по принцип каратист. В смисъл, това са не като борците, хора здрави, избрани да тренират, а хора комплексирани, трениращи, за да могат да се научат да се бият и да се предпазват. Вие сте чел, не може да не сте чел. Сега не знам. Така ми се струва, че в България вече всички като ви четоха онова досие на Бойко Борисов, което беше пуснато в интернет. Аз няма нужда да го чета, тъй като аз го знам. Вие го знаете отвътре. Да, защо трябва да го чета? Една книга Предел на един заместник главен редактор на един седмичен вестник беше публикувано. Да. Това ми даде и основание да имам някак, да стъпа на нещо, на публикация, да го показвам. Знам го отдавна. Верни ли са тези неща, които са вътре? Това ли му показва според вас Аспарухов, бригадир Аспарухов онзи? Това обаче той показва на едно партийно събрание. Това вярни са. На едно партийно събрание и тази книга, която вие държите. Което е много странно, че е показана тази книга. Бригадир Аспарухов е показал показа, на Бойко. Не на Бойко. Показа и каза, че на 74-та и 5-та страница пише истината за... Да, това го дори го цитираше. Да, което е много смешно, че той показва. Първо, че не ме е питал. Да. Значи, защо те да ви питат? Добре, това е ще ви кажа защо, обаче за мен е много странно. Защото цитирам ви вас като... Да, няма лошо, обаче ще ви кажа защо. Например, на мен Бриго ми е симпатичен. Обаче ще ви кажа защо е много странно. Защото, когато пуснах първата книга, Бери Красника, и в нея визирам Румен Петков, като човек, който пази Маджо. Защо Бриго Аспарухов не се обади тогава? Да каже, значи той смята, че това, което аз пиша, е истина.
Защо не се обади да се... от тази партия? Защо не се обади да попита какво става? Защо не се интересуват от мен тия хора, които обвинявам? А се интересува само от това, което съм написал на 74-та и 5-та страница за Бойко Борисов, който в момента е опонент. Много е смешно. Само когато ги ползва. Това е морала. Значи той твърди, че това е истина. Значи той ми вярва. При това положение, значи, като ми вярва, истина. Нека да направи нещо за другото да го приема като истина. За мен това, което казахте в първата книга, е най-важното. Казвам го съвсем сериозно. Него съм го цитирал, съм ви поне 5 пъти с това. Ще продължа да ви цитирам. Може да ви е неприятно, съдете ме, но ще ви цитирам. Но ще стигнем до него. Искам ли се да ви задам още два въпроса, понеже може би познавате тези хора. Упорито се говори напоследък, че новият шеф на СДС, Пламен Ируков, е бил човек на СИК. Отговаря за търговията с кафета. Вярно ли? И да е вярно, не го познавам. Не го познавам. Не е бил в моя ресор, да. Значи, може би някой го е натопил. Аз лично не го познавам. И да е вярно, не го познавам. Поне аз не го знам, дори не съм го чувал. Коментар, ако искате, може да отговорите. Възможно ли е да има проспериращ бизнес с кафе, без да е човек на някого? Бизнес с кафе е обвързан с групировките. Само ще допълна, че в бизнес с кафе Богомил Бонев го държеше. Да, знам. Затова казвам. А той беше обвързан с СИК много трайно, тъй като аз ще ви кажа откъде го познавам, понеже сега се заговорихме. Имаше едно таванче, на което живееше и ползваше като кантора, след като го уволних като главен секретар. Говорите на Хан Крум. Да, и там тогава му го плащаше Трайчо Манекена, който пък беше към СИК. Да. Той го ползваше като кантора адвокатска с жена си, след като го махнаха от главен секретар. Отгоре, и така. Да, да, там живее Любов Пъпката. Да, Любов Пъпката в тая кооперация. Да. Ходил съм. Давал ми юридически съвети, да не бе пат, дава Господ, щеха да му усъдат. И аз съм ходил само, че да му платиме найема. Така ли? Да. Тити Папазов присъства и той като герой във вашата книга. Тити Папазов присъства като герой. Бегал, в смисъл, че беше, когато стреляха по Пехливанов с гранатомет на Мария Луиза, и тогава беше присъствал на плажа. И някои от неговите хора, мисля, че бяха. Но и той е замесен в цялата тази история. Замесен, силно казвам. Значи Тити обикновен клон. Как може да бъде замесен? Той е хората, които веселеше така речените босове. Добре, ама какво значи замесен? Казва, че има много голяма собственост. Аз не знам да има. Може би го използват, понеже все пак нещо да върти, да държи и така нататък. Аз си ти го бих употребявам като обикновен клон. Въпакар, че сега вече от клон се превръща в човек, който гони нечи интереси. Да кажем, доколкото виждам, гони интересите на Тошко Добрев. Да. И тази колониада може би ще свърши. Да. А Тошко Добрев пък беше приятел на Маджо и така нататък. И на Маджо ли беше? Ами да, даже аз лично съм присъствал, когато Маджо му поръчваше, че иска да купи нещо. И Тошко Добрев се чудеше по какъв начин да измисли да го купат. Да припомня нашите зрители. Тошко Добрев е любимец на покойния Стефан Савов, който го урежда от Демократическата партия в Столичен общински съвет. Оттам го издигат до изпълнителен директор на прословутото предприятие Софийски имоти. Сега връзката с СИК. Софийски имоти беше основен спонсор, мисля, че все още е на футболен клуб Славия, така ли? Да. Ето ви е връзката. Тя е много елементарна. Тошко Добрев, по времето, когато Софиянски беше кмет, Евгений Бакарджиев, а след това Антоан Николов, шефове на Общинския съвет, постоянно получаваше увеличение на капитала на фирмата Софийски имоти и този капитал постоянно биваше намаляван с продажби на безценица на столично имущество. Същия Тошко Добрев си направи кооперация с брата на Петър Младенов, на Петър Стоянов, извинете, Емил Стоянов, и с Димо Гиров, който е кандидат за кмет на Варна, бивш шеф на разузнаването. И сега се оказва, че ето вижте и с Маджо. Разбирате ли, уважаеми зрители, че тук няма цветове в политиката? Тя, партията е една, държавна сигурност е една. Тя си ги е подготвила, тя си ги вади когато трябва. Само за Тити да допълня, че той на общия фон е симпатичен, че понеже все пак милее за спорта и парите, които измъкваше, и като е заведал нещо за себе си от така речите босове, все пак ги вкарваше и спорта. Така че в това отношение поне е положителен герой. Добре, извинете, аз съм човек, който се занимава с спорт. Женен съм за жена, чийто баща беше на времето, може би, най-добрият баскетболен треньор, треньор на националния отбор, човек с езици, с висше образование, американски колеж и така нататък. Това е човек, който няма хабар от баскетбол, да ме прощавате. Вярно е, съгласен съм, обаче пък все пак виждате как умее да нахъсва. Знаете, поне аз цял живот се занимавам с спорт, тук ще ви опонирам. Не е задължително да имаш хабер, за да станеш добър треньор. Обикновено на успелите състезатели успяват да станат добри треньори. Аз не казвам, че трябва да сте добър състезател. Аз говоря, че той като треньор, според мен, няма хабер от баскетбол. Не мога да кажа, вие ако имате парите на Луйкоя зад гърба си, сигурно ще постигнете повече. Да започнем от преди Славия. От женски отбор.
Не знам. А мое мнение, може да не съм прав. Това, че... Поне има хъс, смисъл, вижте. Не, чакайте, хъс... той и Пенев има хъс, Пенев имаше един уникален, затова сте прав, уникален шанс. Да. И чудото, че шанс, можеше да ги... Шанс, да, разбира се. И чудото, че имаше качеството да ги сплоти, да не се карат. Това, да, което, понеже за ти заговорихме, това, което не харесваме, този популизъм, който използва с това детенце, което осинови, и след това се оказа, че се кандидатира за кмет. Това е много евтин популизъм. Първо за Първанов, след това дядо пострадал, пък сега десен, пък утре ще дойдат марсианци, ще сложи антенки, може би Маджо е същия. И нещо подобно. Подобно. Преди да стигнем до най-важния въпрос за мен, който за мен е, там стреляхте вие според мен в десетката и ми се струва, че не знам дали Мачо, но тия, за които говорихте там, трудно ще ви простат. Не ви го желая, разбира се. Много хора и за мен говорят така, да дали някой ме пита защо си жив. Но преди да стигнем до там, вие споменавате в книгата си две журналистки. Ето сега говорите за това, че тези групировки са си имали в вестниците свои хора. Вие говорите за Велелина Гочева, главна редакторка на 24 часа. Споменавате Маргарита Михнева. Това свързани с тях хора ли са? Така, аз не мога да кажа, че са свързани, защото не съм го видял и никой от тях не ми е разказал, че се познават. Да кажем, Маджо не ми е разказал, че се познават. Да кажем, не ми се и похвалил дори. Но в компютъра на полицаите го видях, че са разговаряли, че имат разговори, както е сега вашето предаване. Да. Така беше разговарял с Маргарита Михнева. Това го видях. Така беше разговарял с Венелина Гочева. Имаха разпечатки, това го видях. Това е. Разговаряли са по телефона или в предаване? По телефона. По телефона. По телефона след това. Защото ние с вас не крием, че сме си говорили сега по телефона покрай това предаване. Да. Нито за миг, нито се срамувам, нито се крия. Напротив, за мен е огромно удоволствие, че сте тук в студио. Аз не виждам и нещо лошо, че те са си говорили, между другото. Въпросът е, че ви оказвам... Зависи какво. Зависи какво. Затова става дума, защото вижте, в техните вестници се създадоха легендите. Значи, ако с Маргарита Михнева са си говорили, да кажем, някакви обикновени клюки, са познали, с Венелина Гочева ми се струва, че си говори някакви доста по-сериозни неща. И на мен така ми се струва, защото знам къде ходи, в кои заведения, с кои се среща. Тя е приятелка с настоящи министърки, министри. Приятелка е, дори знам, че с този, който управлява още интергрупи, дето споменахте, че не е мутра, Венци Стефанов, който, извинете, аз като купувах за това предаване вестниците, чакайки ги пред печатката, знам, че плащаше по 60-70 лева за 2-3 вестника. Но пък искам да кажа, че Венелина Гочева пусна мои силни интервюта, насочени срещу Маджо в нейния вестник. Но не знам дали това не е тяхна игра, смисъл, понеже аз знам, че Маджо много пъти свои хора, журналисти, им казва, пусни някакво, за не тези запоставя, пусни нещо лошо срещу мен. Можеше ли, края на краищата, тези групировки се водеха охранителни? Можеше ли фирма като ИПОН на ББ, аз го кръстих така и то се разпространи от Брижит Бардо? Да. Това са инициалите на Брижит Бардо. Нашинската Брижит Бардо е кандидатка за кмет. Да. Можеше ли такава фирма като ИПОН, признанието на самия учредител, че е учредена по времето, основана е по времето, когато закона не е позволява, което в цял свят означава, че там следват санкции, да просперира, ако не беше получила гръб от някого? По никакъв начин, защото по това време имаше около 40-50 охранителни фирми. Всички те са по-добре структурирани от неговата. Нямаше как да стане по друг начин. Значи зад гърба си имал сериозен... Ами той, това, което казах се с треньора на Слави Бинев, той разказа там нещо, което аз съм разказал в книгата си СИК, трета част. Че той взе нищата освободена от покойния Янко Димов, който също го самоубиха. Да, познава го лично покрай Мария Луиза. Да, точно така. Той взе тази ниша и ето вижте, той се намести всъщност точно в тази ниша. Янко Димов охраняваше Мария Луиза, той после си имал. Значи там има едно наместване, е много сериозно. А междувременно, Майтоша. И винаги се гордея с това. Мен ми е много странно, значи този тип морал ми е много странен. Хора, човек, който е членувал в БКП, за който е доказано от негови колеги, че той е напуснал МВР, за да не напусне БКП. Човек, който охранява Тодор Живков, сега знаете ли как говори? Слушали сте го, какво ви питам? Комунистите. Трябва да махнем комунистите. Слушах Цветан Цветанов, говори, че трябвало да се махне комунизма от София. На Цветан Цветанов баща му е бил шофьор на Григор Шопов. Знаете ли го това? Знам, разбира се. Какъв морал имат тези хора? Няма морал.
Добре, чакайте, ама ние говорим за спорт. Вие казвате, ето ги, тези спортисти се обединяваха от това, значи все пак там е имало в началото някакъв морал. Има държавна сигурност, го разби това морал. При тях няма морал. Чавдар Черневци. И Любен Гоцев. Ето ви си Гоцев. Те обясняваха, че няма, че не трябва да има морал. Защото от началото наистина имаше морал. Имаше някакво спазване на правила, сега ги няма. Казваха, че даже аз лично съм убеждаван, няма да ви кажа точно от кой, че трябва да забравя за този морал. Този морал много ми пречи. Да, На какво ще ти помогне този морал, това ми казах. Този морал само ще ти пречи. Ако се върнете в спомените си към 1997 година, спомняте ли си една акция на Богомил Бонев? Когато беше събрал всичките големи коли такива в един паркинг, да, помня, и започна да се среща с господарите, водещите се за официални господари на тия групировки. Сега споменавате, че бизнесът с кафе тръгна от Бонев. Това е нещо, което е писано дори. Хората не го знаят. Бонев, когато познавам лично, Богомиле, ако искаш, заповядай в студиото, ще ти дам думата, опровергай. Знаем всички. Аз ще ви кажа и нещо друго, че той имаше и покер автомати в Люлин в едно кафе. Боги ли? Да. Бе близък с Чорни, всичките тия неща са ясни. Мисълта ми е, какво стана там? Вътрешен министър ги имаше. Вътрешен министър, да. Ма той кафето оттръгва още преди да стане вътрешен. Айде, кафето е сериозен бизнес, а пет покер автомата. Като вътрешен министър. Да. Добре, ма вие казвате Костов за 60 лева. Ми да, но все пак като председател в Софийското СДС. А като стана по-голям вече? Тогава вече са нещата. Имот в Парагвай. Тогава имот в Парагвай. Искам да ви попитам, какво се е случи? Това остава загадка за хората. Операция Комар. Какво се случи тогава? Имам чувството, че в един момент като че ли понамаля това, което беше се случваше на улицата, което ставаше на улицата. Значи, въпреки бизнеса с кафето, въпреки тези покер автомати, Бонев ги оплаши. Наистина ги оплаши. Просто беше заявил, че повече няма да продължават нещата. Ще съгласуват с него. И на всичко отгоре им отне лиценза за застрахователна компания. Значи, той, аз би го определил като положителен герой. Въпреки кафето и така нататък, всеки иска да живее все пак по някакъв начин. Оплашиха се от него. Като им взе лиценза, трябваше да се обърнат към Трайчо Манекена, който тогава беше в Пета Глуха. И Трайчо да ходи да му припомня за канторката, за която говорихме на Хан Крум, за да може да ги спасява по някакъв начин. Тогава Трайчо Манекена изведнъж пак стана ценен кара в СИК, въпреки че беше пратен в пенсия. След което вече трябваше да се следат и за Славчо. Тогава вече Славчо започва да става ценен. Ценен. Славчо Христов говорим, да. Славчо Христов. Банкера на Костов. Той трябваше да тушира нещата с Бонев с Костов. И той ги тушира. Успя. Успя да ги тушира. Другото, което е пък, че тогава се сетиха и за един техен много голям враг, Васил Бошков Череп, който също беше познат с Бонев и фактически вляха СИК в неговата супер неизвестна Буинс и така получиха лиценз. Сетиха се за стари врагове, така да се каже, за да контрират Богомил Бонев. И те успяха да го контрират. Книгата ви е пълна с кръв, въпреки че слава на Бога, вие не сте натуралист. Но описвате кървищата по улиците, но споменавате за доста убийства. Имаше един човек, когато убиха на улица 11 август в столицата. Толев се казваше, ако не се лъжа. Толев, да. Да. По-много. Значи, що за личност беше? Имам чувство, че там в него се сплитаха много интереси. В книгата не съм го написал, но аз съм получавал поръчка за убийство за него. За него? Да. Що за човек? Ами, не го познавах добре, да ви кажа. Смисъл, даже много бегло от заведенията. И покрай колите, които караше, че правяха впечатление по това време. Знам, че трябваше, прякора му беше, вестници си караха друг прякор, някаква лисици и така нататък. Прякора му между нас беше Тотко математик от Пловдив. А навършил, наистина ли беше завършил математика или не? Колкото знам, да, но като знам. Мисля, че наистина беше завършил математика и беше изключително интелигентен. Пречеше на бизнеса с контрабандата на Иван Тодоров доктор и затова беше тази поръчка спусната върху него. Но там като чета за него, сега просто опитах се да направя едно разследване, но то не става хубаво по телевизия, то трябва да се пише, за да се стане по-ясно. Видях, че всичките тези герои ваши в книгата, в един момент се преплитат, минават през него. Той има роднини в милицията, има роднини в Егида, има роднини... Абе, навсякъде като че ли този човек има приятели. И явно е имал запознанство навсякъде. Пак ви казвам, аз наистина не го познавам. Освен така бегло от заведенията на Здраве и Здрасти и от това, че получих поръчка за него. Ето, оттам го познавам. Как се чувства човек, който получава поръчка за убийство? Зависи какъв морал има. Аз лично се почувствах зле. В смисъл, между чук и на ковалня.
От една страна... През цялото време го описвате така. Да, от една страна... Вие бягате през цялото време. От една страна, как да се измъкнеш, смисъл, получил си поръчката, имаш споделена тайна. От друга страна, не искаш да убиеш човека, не искаш да организираш убийството. Зле, чувствах се, питах се как стигна до тук. Върнах си лентата назад, как стигна до тук. Много това зле. Това ли ви даде куража да решите да престанете да... Да, това. Определено това. Смисъл, нещата станаха прекалено вече така, загрубяха в тази насока. Разбирате и смисъл, тук хората може би ще ме обвинат, после ще ме псуват и ще ме обиждат и ще ме ръкат по къвния начин. Но аз така съвсем спокойно ще кажа, че понеже имам изкривено съзнание от тия групировки, да, не бих отвърлил на 100% да кажем поръчката за убийство. В смисъл такъв не бих я определил като... Не, бих я приел като средство за отстраняване на конкурент. Може би имам изкривено съзнание, но не бих я приел като параноя. Аз за доточна, не бих приел аз да поръчам убийство. Да. Но приемам, че в нашите среди се стигна от там, че трябваше да се поръчват. Но не бих я, на нея приеха като параноя. В смисъл това, повечето неща не станаха за пари от параноя. От страх. Не бяха за пари. Значи покойният Баймиле един ден каза, приехме в една съблекаване на хотел София, аз си описам, където се срещаме там. Той каза, добре, бе, за което всичка тази работа, като не става въпроси за пари? Ако ставаше за пари, до някъде да го приемем, защото знаете, че хората за пари се избият по цял свят. Това е нормално. Аз не го приемам, но да го приемем по някакъв начин. Но то не стана за пари, то стана параноя. Иначе, да кажем, поръчката за убийство, всеки нормален човек би я възприел, нормален казвам, ако засегнат семейството му и нещо такова, вече тръгва. Да, вендета един вид. Нещо такова, да. Ето, да, това може да го приемем. Да. Така да, обаче когато става въпрос за параноя, много опасно, много лошо. И тази параноя обаче продължава да я има. И затова още по-лошо. Да, да, ама сега аз го наричам, извинявам се, зрителите са свикнали на вас, се извинявам, пикащия в фонтан. Така наричам министър на вътрешните работи. Mm-hmm. Той с това е най-известен според мен. Той сега се хвали с той, че няма поръчкови убийства вече. Няма вярно, спряй. Спряй, оплаши маргините, оплаши всички. С арестуването на маргините ли според вас? Да, определено с това. А и с оговорката си с Маджо, който поръчва всъщност убийствата, да не се поръчва, да кажем, в определен период, за да не му вреди на него и за да може той да му помага. Аз така ги виждам нещата. Добре, бъдето. Излиза, че Маджо наистина е някаква много високо поставена фигура. Ами, безспорно е. Тоест, в едно интервю от този Димитър Иванов, така вече на Митю Гестапото, казва, че чел моята книга и бях голяма боза, защото съм определил Маджо като кръстник, което било смешно. Искам да му кажа, нека да посочи, понеже той знае всичко. Кой е кръстникът тогава? Кой е човек, който поръча убийствата? Той казва, че знае всичко, познава всички хора. Кой е този, който поръча убийствата? Аз казвам, че е Маджо, понеже съм ги получавал поръчки лично от него. Нека да ми каже кой е другия и който той знае. А знаете ли аз как коментирах това интервю него по повод на вашата книга? Той твърди, че Държавна сигурност нямала нищо общо с тези неща. Mm-hmm. И тогава му задава въпроса. Той откъде знае тогава, че фактите, които изнасяте вие, не са верни? Да, точно така, защото той каза, че не са верни, фактологията ми не била вярна. Ами коя е истинската фактология? Откъде знае фактологията? Нека да я разкаже, не само да загатва и да казва, че това било боза или какво. Мен не ме дрази, че казва, че книгата ни е боза и така. Дрази ме, че говориш с тия неща. Аз ще ви кажа нещо, което ме очудва в книгата ви. Не казвам за боза, не коментирам качествата и като книга, като фактология, нещо, което мен ме смущава. Не знам дали сте напълно искрен там. Това са момчета, които са готови на всичко, поне така ги описвате. За тях стоят едни хора, които имат невероятна сила. Сила, която обикновените зрители не подозират. А там става дума за един гранатомет, който е голем проблем да се намери, примерно. И това ми създава някакво чувство на недостоверност. Не знам. Обяснете ми го, ако обичате. Достоверно, защото ти не можеш да отидеш, да кажем, при Любен Гоцев, и да му кажеш, искам да кажем от еди къде си. Знаете, то се получава, сега ще го обясня на зрителите колко е. Да кажем, някой от тези хора трябва пред своя идеолог да се представя, че постоянно работи и постоянно се развива. И да кажем, в конкретния случай, самия Баймиле не може да отиде да каже пред Маджо, понеже той беше пък негов работник, да му каже, аз не мога да намеря гранатомет. Той ще му каже, добре, за какво съм тънел тогава? А пак Маджо не може от своя страна да отиде, да кажем, при Любен Гоцев, с който са приятели, въпреки че Гоцев казва, че не се познават. Лично сме се срещали в ресторант Кипарис на Мотавчийски ресторанта. Колко пъти така. Младен Мотавчийски. Да, на Мотавчийски ресторанта се ползва за срещи. Да, за срещи с дойдемаше една приземна стаичка. Любен Гоцев седеше там с Маджо, взимат го, връщат го и така нататък. Сега стига се обяснява, че е пенсионери, че не се познават и че са виждали на орбита и той му казва, здравейте, генерале. Това са глупости.
Маджо пък от своя страна може да отиде при Любен Гоцев и да каже, аз искам да се оправя с един човек, който е никакъв, обаче за едни пари и в момента ме заплашва и не мога да намеря гранатомет. И да му каже началник, както се обръща към него, намери ни гранатомет от службите или от един къде си. Става смешно. Той трябва по някакъв начин да се опита да го намери. Обаче, понеже ще ви обясня как става така. Значи, един обикновен бандит като Бранко, който да, чина, можеше да го намери, защото той беше слезал на ниво улица. Да. Значи, отдавна се качи на ниво офиси и банки. Той да, не може да слезе на улицата да го търси. И затова се получава така. Пак нещо не разбирам, извинете, казвам ви, не ми се създете. Имам чувството, че в България, ако имате пари, всичко ще си купите и ракета, ако трябва. Така е, обаче зависи на какво ниво си. Пак обяснявам, Маджо не може да слезе от банката и да почне да го търси по улицата. Трябва да намери някой доверен човек да го намери. И ако този човек го позна, както го познах аз, не се получава. В вестник Стандарт, аз ви го споменах преди началото на предаването, тук пред зрителите нещо не крие, от 11 октомври, подготвил съм се все пак, е публикуван един коментар, за който вие говорите, ми казахте, че го говорили отдавна това нещо, явно са ви копирали, Илиан Савков и Тихомир Безлов от Център за изследване на демокрацията. Материалът е озаглавен «Мафия на олигарсите смени уличните мутри». Под заглавие «Големите риби не са очите и бренда, а тези, които назначават министри». И тук тези двамата извеждат една теза, че уличната престъпност вече изчезва, че мутрите епохата на мутрите е приключила. Както казват те, едва ли не спокойно деца, няма вече да се стреля по улиците. И казват така. Идва ред обаче на другата група. Тези, които дойдоха и покрай политиците, станаха големи. Това са така наречените олигарси. От началото на 90-те години те успяха да натрупат капитали, да придобият активи. Те са във властта, наричат ги отговорни национални капиталисти. Те качват и свалят министри. Като погледнете методите им, това си е класическа организирана престъпност. Големи структури, субординация, силови групи, корумпиране на всякакви фигури от държавната администрация. Те имат свой цикъл на взаимодействие с старите мутри, силоваци. Съвсем рационално създадоха тези силови структури, които после се еманципираха. Повечето от тези известни олигарси в даден момент са използвали и насилие. Кои са тези олигарси? Аз да ги питам тях, кои са тези олигарси. В смисъл, ако говорят за тези там с хотелите от Пловдив и по морето, аз не ги смятам за престъпни фигури. Те са хората, които успяха по лесния начин да вземат парите. Ние се трудихме за тях, те ги взеха на готово. Готово. Имате предвид и Георги Гергов, да речем. Другия беше Банев, който се представя, че от Стара Загора, също са от Хасково. Хасково, да. И така нататък. За тях майка му е била шефка на културата в окръжния комитет. Всичките са оттам, от тях отило. Ако говорим за тях, с тях ги определям като олигарси. Да. Те какво още имат с силови структури? Нищо. В смисъл могат да очакват проблеми от силовите структури, според мен. Могат да очакват да бъдат вече атакувани, защото те иззеха бизнеса на силовите структури. Кажем, на практика оставиха силовите структури без сериозен бизнес. И могат да очакват те за какво в момента приема ходят с по 20 човека охрана. Точно за това. Страги от отвличания, страги от покушения. Дойде техния момент. Смисъл тези с, както се казва, с прякорите ги няма и идва техния момент. Смисъл никой няма да ги остави. Аз съжалявам, че не се подготвих, но един маргинален журналист беше цитирал Иван Костов, който потвърдил, че сега е ред на Гергов да отнесе куршум. И чувам, в Пловдив се говори така, поне в рамките на слуховете, че Гергов е платил около 1 милион лева на Борисов, на ББ. Да? И ББ е казал, че който го докоса, ще има в смея работа голем мъжага. Ами той като беше главен секретар, само това искам да питам зрителите. Какво правиш? Снимаш шлифера като шериф до труповете? Само това направи Борисов. Той има вицове на тая тема, че те преди да сте да правят убийството, той вече тича на там. Не, в интерес истина той е толкова жалък и страхлив, че никога не е искал да се замести в нещо такова. Но просто ходеше и се снимаше за спомен с труповете и това му остана. Така че как ще спаси някого? Той никога не е могъл да спаси някого. Той има повече снимки с трупове от доктор Тренчев, дори който е пато на това, извиняйте. Сега стигаме до онзи момент, който покрай който аз започнах да ви уважавам. Наистина ви го казвам, това е смелост. Добре. Момента, в който вие казахте, че сте готов да свидетелствате срещу Маджо, а пикаещия във Фонтани и онова номенклатурно дете Борис Велчев направиха всичко възможно по вашите думи, това да не се случи. Значи аз ще го обясня, това не е точно така. Добре. Да се направи всичко възможно. Идеята беше следната. Виждам, че маргините са задържани. Виждам, че има дело срещу тях и виждам, че ги държат една година.
предлагам си услугите за Маджо, защото трябва да се отърва по някакъв начин. От него трябва да отърва и хората от него, защото знам колко хора иска още да убие и така нататък. От параноята си. От параноята си, да. Хващаме с Ивайло Спиридонов, шефа на убийствата, който се оказа, че работи много сериозно по него от години тайно от министрите и така нататък. Факт. В един момент обаче се оговаряме с Спиридонов, че ще работим по мой план. В смисъл, той предложи следното. Трябва да направим следното. Маджо да е в страната, а пък Румен Петков и главен прокурор извън страната, за да закупчаем Маджо. Ще хванем някой друг прокурор, който ще даде. Защо? Защото това показва, че те тогава го пазят. Така каза Спиридонов. И аз бях на същото мнение. Аз смятам, че го пазят. Обаче стигнахме до момента, в който не може да се получи те да са извън страната, пък той вътре. Аз казвам, добре, дай, ще даме сега показания, не искам и охрана от вас, аз ще спазя с моята охрана. Ще дам показания като извън страната. Интерпол трябва да го залови да го върне. Спиридонов каза, ще го смачкат делото. Ще го смачкат и ти ще станеш мишена веднага. Съгласих се и с това. След това ми доведе някакъв прокурор, Чавдар, който се не мога да си спомня фамилията му, въпреки че помня много добре имена, който е някакъв от заместниците на Кокинов. Аз предварително бях казал на Спиридонов, не искам да работя с Кокинов. Намерете друг прокурор. Кандидати за слаба прокурора има много. Сигурно, такъв, защо не искате с Кокинов? Защото той води делото срещу маргините. Ага. Нормално е след като той го води, да е по някакъв начин да е заинтересован от страна да слугува по някакъв начин на Маджо. Така, без да го знам, така си мисля аз. Така, върва по този логичен път. Спиридонов обаче казва, говорихме с Кокинов, каза, че няма проблем. Още повече, че Спиридонов мечтае, че да стане главен секретар, защото който задържи Маджо, ще стане главен секретар. Това е дума. Прокурора, който пък даде тази заповед, ще стане главен прокурор. Едва ли. Ами така, не, наистина можеше да се получи, ако Маджо беше. Много номенклатурно разлъжа се това. Те си я пазват за специални очи. Като... Въпреки, че Филчев не беше в началото, като че ли такъв случай. Така е, но като се сетим наистина главния прокурор, откъде дойде, откъде се спусна, нормално е да мислим така. Да мислим така, правилно. В един момент ми се обаждат на пожар, че Маджо е влезъл в България, те седат в компютъра, че е пристигнал в България. И то точно на свидетелства по делото, не съм сигурен къде беше. Или на Баймиле, или за маргините. Че на другия ден ще свидетелства. Значи, логично е, след като е дошъл, наистина беше решил да свидетелства тогава. Говорим за ноември месец миналата година. Да. Сигурен съм, че е дошъл да свидетелства, защото нямаше защо да дойде предишната нощ. Казват ми, ще дадеш ли показания и ме завеждат в едно кафе с този прокурор Чавдар. Говорим за един служител на Спиридонов. Завежда, Спиридонов звъни през 5 минути и пита Жоро, даде ли показания. Извинете. Моля ви се. Сядаме още докато се возим в колата с прокурора и служителя на Спиридонов. Прокурорът ме пита, доколкото разбирам, имате дума срещу дума. Казвам, аз това го казах на Спиридонов и преди това. Нямаше нужда да стигаме до тук. Той каза, дума срещу дума, нищо не мога да направя. Казвам, добре, хората с маргите нямат и дума срещу дума. Още повече ние нямахме дума срещу дума. Имахме си един човек, който беше отишъл при тях в убийствата, да каже, че съм гонел да извърши убийство. Така че този човек можеше да го използваме. Това е една много дълга и сложна история, която сега не мога да обясним такова накратко. Значи нямахме дума срещу дума, имахме оръжие, както имаше при маргините, имаше всичко. Но на практика аз можех само да кажа това, което ми е поръчал Маджо. Другото полиция трябваше да го разработва. Тя го беше и разработила. Но прокурорът настоя, имате дума срещу дума. Аз викам, добре, какво ми казвате, какво трябва да направя в този случай? И дума срещу дума, такъв един жален. Да се откажа ли? Списал, какво ще направите за мене? Ми нищо не мога да ти обещая. Пак го питам. Викам, доколкото виждам, биеш от бой. Направо така директно. Минахме на ти и му казвам, доколкото виждам, биеш от бой. Той казва, не, аз съм по екшените. Обаче в случая на дума срещу дума, това си го повторя. Викам, добре, кажи ми, какво ще направиш, ако сега дам показания? Ми той, не мога да ти дам гаранция, примерно, че той започна да разпитва. Ти знаеш ли дали Маджо се познава с Борис Велчев? Знаеш ли дали е близък с Кокинов? Близки ли са наистина толкова с Румен Петков? Започва изобщо да ме разпитва такива неща. Знам, не мога да го докажа, смисъл, как знам го само от приказки. Какво ще направиш, пак го питам аз, ако дам показания? И не мога да ти гарантирам, че дори 2 часа ще го държа в арест. И като видя, че аз отдръпнах, вече ме пита така от кумова срама. Вика, ще питам, като в едно предаване там, имаме ли сделка? Сделка или не? Казвам, нямаме и се обърнах и си тръгнах. Каква сделка при това положение? Каква сделка да направим? Представителя на властта. След което, на другия ден ми се обажда пак на пожар същия служител на Спиридонов, на шефа на убийствата. Идва на среща и казва, Жоре, с нощи са ни предали. Шефа
Да, шефът е дошъл на среща, са го повикали. Значи, докато ние сме били с този прокурор Чавдар, Кокинов се обадил на главния прокурор, той се обадил на Румен Петков, Румен Петков на Спиридонов и се събрали четиримата на среща. И сега Румен Петков знае кой си, знае всичко и са ни предали. Викам, добре, вие помислите да правите. Ми не знаем и ние. Мислиме да не се чуваме повече по телефоните, защото сега си започна да слушат и нашите телефони. Не трябва да ни се обаждаш и ние няма да ти се обаждаме. Освен да си правим някакви тайни срещи. И какво излиза, че властта аз казвам, караме при Спиридонов. Да. Отивам при Спиридонов, той си поправя колата. Казвам, какво направи бе човека? Защо така постъпи с мен? Казах ти, че тези хора са опасни. В смисъл, знам, че Маджо е близък с тях. Защо го направи по най-глупавия начин? Защо не послуша да го направим по моя начин? Трябваше да фанеш някакъв прокурор съвсем не Кокинов. Съвсем далеч от тези неща. Той ми казва, ми ти не даде показания вчера. Какво? Нищо не мога да направя за тебе. Как да дам показания, като вие не ми обещавате нищо? Но в същото време ви предали. След като се развиках по него, и казвам, след това ще стигне до пресата и така, така, моля ти се, не дай, започне ми се моли. Моля ти се, запази ме. След като престанаха да ми се обаждат. Да. Обаче на другия ден Маджо не се появи на делото. Аз сега вече идва най-интересният момент. Кой всъщност от тези хора е се обадил на Маджо да не се яви на делото? Защото няма логика той да се появи. Бришата вече да пристигне в България. Ясно, че е бил за делото и то, на това делото нямаше да се яви с тази помпозност. Той ще да се яви нормално. Да. После вече беше предизвикан да се яви с тази помпозност. Но той се държа вече вътре в залата като актьор. Да, но аз смятам, че на това дело, на което ще се вижда, ще се яви нормално, тихо, мълком. Да. Но някой от присъстващите, значи казваме кои са те. Румен Петков. Ивайло Спиридонов го изключваме, защото той работи срещу него. Това е факт. Да. Другият е Кокинов и Борис Велчев. Някой от останалите трима е казал на Маджо да не се появи на делото на другата сутрин за всеки случай. За всеки случай. Защото, примерно, не са имали доверие на Спиридонов, че не е говорил друг прокурор. Знаете ли какво ми направи впечатление? Сигурно няма откъде да сте чували. В едно друго предаване подготвих специално такова дълго обсъждане на темата за братята Маргини. Да. Защото бях убеден, че те трябва да бъдат съдени като всички останали. Ако има за какво да бъдат съдени, да бъдат осъдени. Нека да ги съдят. Да. И тогава бях поканил Кокинов, Ана Заркова от труд и адвоката на един от адвокатите на братята. Кокинов като последен страхливец избяга от участие. Ана Заркова също се обади, че ме учеше там явно, че Тошко Тошев не й дава, от които зависи хляба и не й дават. Накрая в 20 часа дойде и адвоката им и той се отказа. И дойде Янко Янков, за да ме спаси и коментирахме този случай. Това са съвсем дребни мизерници, да ви кажа честно. Знам, но за да не бъда упрекнат, че примерно... Ето, не, аз го казвам. Да, аз ви казвам нещо друго, се сетих. Че примерно говоря за Маджо, пък бягам от Маргините, ще ви кажа нещо, което Спиридонов може да потвърди. Аз съм предлагал да съдействам и за Маргините, в смисъл с човек, който съм чувал, че е работил за тях. И съм предлагал да съдействам, да говорим с него, да съдейства, за да делото да свърши по-бързо. Значи това го има записано, като съм говорил. И може да бъде, защото след като пуснах тази книга, излезе, че съм обслужвал интересите на Маргините. А, чакайте, това е най-лесната работа. След като още чух, че от щаба на Мартин Зимов пускали слуха, че моите родители били активни борци против капитализма и фашизма, те ще се обърнат гроба. Значи не дейте да се съмнявате. А след като излезе втората ми книга, Бойко Борисов каза, че някой ме поискал 100 000 евро. Обаче във вестника, в който излезе това нещо, не ми дадоха право на отговор. Казаха, че той... аз исках да го попитам, кой му е поискал тия 100 000 евро, за да не излиза книгата. Той, да не излиза каза, книга. Варна на откриване на кампанията си каза, че сме искали 100 000 евро. Кой му ги е поискал тия 100 000 евро? И обадих се на вестник, говорих с много хора, казаха ми, че не мога да го ругая, в смисъл, защото аз бях писал опровержение. Значи това, че го питам кой му ги е поискал, е ругаене. А той може да го казва, защото той не би бил казал името, би казал само книгата. Ами тази книга съм я написал аз, не отгоре си моите. Да. Има издател, нека да питат, питам го, кой ми го поискал тия пари, за да излиза книгата. Два месеца преди да излезе книгата му поискали... Не му стиска дупе, извинайте, излиза, за да го признае. Не му стиска това. Това са съвършени буклуци за мен. Това не са мъже. Те само изглеждат така. Отвътре... сега ще стигнем вече до литературата и ще ви задам два неприятни сигурно за вас въпроса. Говори се, че вие сте бил информатор, така казват, на покойния Христо Калчев. Познава го, Бог да го прости. Да. Не бехме близки приятели, но се уважавахме взаимно. Вярно ли е това? Тази дума информатор аз не я харесвам. Аз не я харесвам, но... Информатор, не е смисъл. Говорехме си така приятелски.
сядахме и аз му обяснявах, исках, дразнеше ме това, което той пише в книгите, иска да му обясня, че ние сме обикновени хора, не убиваме по 100 човека в секунда и така нататък. И му разказвах тези неща. Това е, това беше приятелство, което аз исках да му да разкажа истината за нашия свят през него. Не, те го изкараха едва ли не, че вие живеете покрай тази работа. Покрай Христо Калчев? Да. Той живееше покрай мен, не аз покрай мен. Значи, тук искам само да довърша за Христо Калчев, понеже никъде не ми дадоха възможност да довърша за него. Даже когато в някои предавания казах нещо, те после го изрязаха. Пълна възможност за поет. Значи, за мен той беше обикновен измамник, който вие журналистите превърнахте в герой. Легенда и така. Сега ще се засегна. Аз никога не съм бил журналист. Аз съм журналист. Добре. За мен журналистическата професия е проститутка и се обиждам от това. Журналистите го превърнаха в легенда, мит и така. Той си беше обикновен измамник, митоман. И така нататък. Това е. Бог да го прости, да, до край да. Бях му помагах и така нататък, но той беше такъв. Имаше много други дефекти. Така е, някой създаде всичката тази работа. Всякакви, обаче пък смееше да говори. Значи, въпреки че беше възрастен и болен, посмя да каже някои истини. Разбира се, и добре, друга тема. Хайде да го зарежем. Не, ние той. Да. Да, с нищо не е допринесъл, според мен, за... Уточнявам го просто. Да, за зрителите го уточнявам, за да се избегна от това. Втори въпрос, който може да ви е по-неприятен. Нека да излезаха съобщения, че Владо Даверов ви пише книгите. Ми питайте го аз. Той даде опровержение в този вестник, като излезаха, само че те не му го публикуваха. Така ли? Да. Същия този вестник не му го приеха опровержение. Въобщената журналистика. Да, не го приеха. Какво значи Владо Даверов пише? Той, значи, ако говорим за тези първите, защото си е вече 10 книги, да. Той за тях наистина ми помогна много. Принадим изреченията и така нататък. Направи ги много по-читаеми. Аз нямах тогава опит. Това е редакторска работа. Да. Точно така. Това е редакторска работа, за която той получава пари, то това живее, това се храни и така нататък. Но да ги пише, мен ми се струва, макар че Владо е много голям писател, че в момента аз мога да напиша някоя негова книга, не той моя. Докато в тези книги те го опрекаха точно за тези двете книги, които са пред вас. Но тези книги той дори не ги беше виждал. Тези книги изобщо не са редактирани от никой и никой не е помагал за тях. Наистина в първите книги помогна много. Но да ги е писал, силно казвам. Аз мисля, че тези книги... Да, ето изясни. Те са част от литературната клюка, да ме прощавам. Така е, но тази литературна клюка ми завижда за големите тиражи. Завиждам, че се появявам от никъде и изведнъж продавам страшно много книги. Завиждам и, че те толкова години се опичат да обрисуват това нещо и не могат аз го обрисувам още с първата си книга. Нормално е да ме мразят. Това е съвсем нормално. Вие знаете писателите какви са. Не ги знам общо взето. Знаете ли, аз живея от 25 години като учелник. Гноса се от този вид от общество. За мен те не са и писатели. Те бяха слуги. Вярно е, бяха слуги, изведнъж сега се превърнаха в критици. Да. Последни два въпроса, времето ни неусетно изтече. Първият въпрос е, според вас, накъде вървим? Накъде върват бившите групировки? Те наистина са бивши. Превръщат ли се в нормални бизнесмени и ще ги приеме ли обществото като такива? Не смятам, че са бивши. Аз смятам, че си настоящи. Нито една групировка не е разбита. При положение, че маргините излезаха три пъти по-богати. Това значи, че са разбити. Докато бяха от затвора. От затвора, докато бяха, продаваха Мола Ситит, който е долу. На Опалченска. Да. Продаваха Чистотата. Те са три пъти по-богати сега. Вътре, докато бяха, аз никой не пожелавам да е вътре да стане по-богат, но не са имали разходи за охрана, които са много големи. Така че, какво значи разбити? Не са разбити. Маджо си го има. В МВР му слугува. Румен Гатайски, Вълка си е техен. Вълка не е силов играч, но пък е човек, който много сериозно паради разпари на гърба на хората, което много ме дразни. Това е. Можем да очакваме все още бели. Продължават. Продължават. Те продължават. Докато тези хора не са разбити, това си продължава. Ето, казваме, Маджо и маргините, те са живи и здрави, макар и маргините по домашния арест си управляват парите, могат да контролират, Маджо пък още по-лесно, никой не го търси за нищо, напротив, даже го улесняват. Какво значи разбити? Има ги, на лице са. Всичко продължава, може да започне да стартира отново. Не можахме да поговорим за търговията с наркотици, за други неща, но ако не възразявате и имате желание... Да ви покана отново някакво повече. Да, и двамата. Да. По-страшно е за вас, разбира се. Аз не се плаша от нищо, да ви кажа честно. Но последен въпрос. Какво пишете в момента, кога да очакваме следващата книга? Ами, значи БГ Кръстника 3, която ще излезе. Продължение на тези две? Да, която ще бъде в началото на декември. Тоест, след около малко повече от месец за Коледа ще има точно на пазар. Да. Е, може би ще в началото на същата година, ако не има, и ако го има и това предаване, може да се срещнем отново. С удоволствие.
Наистина последно питане. Нашите зрители не разбраха. Защо отказахте да отговаряте на техни въпроси? С риск да увида и вас и тях. По това време, петък, подпинали са. Иска да се упражняват върху мене. Аз не обичам така. В смисъл, готов съм някъде да се срещнем и така, ма така по телефона не обичам. Аз съм човек, който лесно се пали. Сега даже открих една тайна, така че смисъл, знам, вече знам с кого ме провокират. Добре, благодаря ви за участието. Искам да ви кажа, аз въобще не се обиждам. Убеден съм, че и зрителите не се обиждат. И гледайте едно-две такива предавания, ще видите. Изумително интелигентна публика се обажда. Тук няма негативизъм, тук няма псовни, тук няма ругатни. Тук се обаждат наистина хора, които са подготвени и задават конкретни въпроси, но това е за друг път. Но може да има и подставани. Вероятно, но добре, ние ги приемаме с усмивка тия хората. Винаги ще съществуват, ще паратизират върху такива като вас. Обещавам, че ще им отговоря. Добре, не, аз не го казвах за това. Благодаря ви за участието. Желаем да сте здрав, да не ви стига нищо лошо. Бог да ви пази и да се освободите постепенно от това чувство, че понякога и убийството помага в конкуренцията. Това от мен. На вас, уважаеми зрители, благодаря за вниманието и не забравяйте, че в 22 часа диагноза продължава. И тогава вие ще имате думата с коментари за това, което се е случило през седмицата. А сега на онези, които няма да могат да си позволят да гледат от 22 часа, пожелавам да имат много здраве. Не знам дали ще участват в избори, това си е тяхна работа, да се усмихват, да се обичат и да знаят, че в понеделник от 22 часа кабинета за политическа диагностика ще бъде отворен отново, за да ги почнем. До тогава Бог да ви пази!